Това е от мониторите в студио 1 на Българската национална телевизия, вероятно. Те са за всички мониторите на Българската национална телевизия. Но тук особено с такава грешка техническо изпълнение падна и трудността, т.е. скока, който тя изпълни. За една грешка, така е в съвременния правилник, ги наказват и трите комисии, състезателките, т.е. комисията за трудност не зачита в случая скока, комисията за трудност с уреда няма да зачете бонуса с въжето и комисията за изпълнение ще я накаже за спъването. Така че грешките са скъпо платени. Да. Ето тук втора грешка направи, по-малка за 20. Доста физически данни състезателка, която между другото направи много силно представяне на Олимпийските игри и за съжаление виждаме в съвсем друга светлина в момента. Много грешки за изпълнение. Да, доста слабо изпълнение. Предполагам, че